През миналия уикенд, 5 и 6 октомври, в Ловеч се проведе 11-то поредно издание на Деца на колела, в което и тази година имаше рекорден брой участници. В съботния ден се състезаваха за най-малките от 3 до 9 годишна възраст, а в неделя по-големите от 10 до 16 години. Това е единственото детско колоездачно състезание у нас в формат индивидуално спускане за време по разнообразен терен с предимно отрицателна денивелация. Интензивният дъжд допълнително затрудни децата. В състезанието взеха участие и представители от района на Средногорието. Сред 120 участника най-доброто време в неделния ден от 1 минута 40 секунди и 23 стотни постигна Чавдар Нинов от клуб Свободно измерение Златица и оглави категорията на 13-14 годишните. Неговата сестра Анастасия за втора поредна година се престраши да се спусне с момчетата и подкрепена от батко си финишира успешно в съботния ден. Състезанието в Ловеч бе финален кръг от детските даунхил серии за сезона.